Уважаеми сърбници, преди малко започна пресконференцията на Възраждане в БТА. На тази пресконференция в началото ние помолихме, защото видяхме, че присъстват представители на американски българоязични медии, които са всъщност жълти медии, финансирани от Американската фондация Америка за България, изкривяващи общественото пространство, манипулиращи общественото мнение и създаващи антибългарски нагласи в обществото. Споменахме кои са тези медии, те са 4, Капитал, Обзет, Медиа Пул и Дневник. Съответно, помолихме техните представители, ако има такива там, да напуснат. Помолихме ги любезно и настойчиво. Те обаче отказаха да го направят. Помолихме ги, ако имат възпитание, все пак да се съобразят с нас като домакини. Не го направиха. Мисля, че това беше показателно за начина, по който функционират тези американски подходни канали, защото те са такива. Казахме, че принципите не ни позволяват и морала, и хигиената, защото нямаме нищо против всички останали български медии, които изключително много уважаваме. Дори нямаме против и хората, които работят в тези американски подходни канали, защото в крайна сметка, мога да ги разбера, имат нужда от пари, продават си труда за пари. Но нямаше как да останем на тази пресконференция, затова предпочетахме да напуснем. Нещата, които искахме да кажем и които щяхме да кажем на журналистите, сега ще трябва да ги кажем тук пред вас. И силно се надявам, че това ще бъде достатъчно добре чуто и разбрано, защото в интерес на истината първото нещо, което прочетохме сега, че се е случило след нашата пресконференция, е, че сме помолили медиите да напуснат. Манипулациите започват още буквално след като сме в самата зала за пресконференция. Ние изключително много уважаваме българските медии. Дори да сме на различни позиции с някои от журналистите, за нас няма неудобни въпроси, за нас няма неудобни предавания и за нас няма журналисти, които биха могли да ни накарат да се притесняваме или да се страхуваме от тях или от каквото и да било. Но просто има принципи. И принципите са, че не бива медии, които всъщност не са медия, представляват американски пропагандни канали, да оформят общественото мнение в страната. Те трябва да бъдат сочени с пръст, те трябва да бъдат непрекъснато заклеймявани. На тях трябва да се сложи клеймото на чужди агенти, защото те са такива, и с тях не бива да се разговаря по хигиенни съображения, защото събуждат само единствено обръщение по гнуса. Но да спрем да говорим за американските жълто-кафяви медии, за отходните канали на Американското посолство, Капитал, Клуб Z, Дневник и Медиа Пул. Нека да кажем някои неща, свързани с изборите. На първо място, българският народ произнесе присъда на българската държава. Той не я признава за своя. 63% от българите не отидоха да гласуват. Това е смъртна присъда за българската държава, за втората българска република, третата всъщност, трябва да сме точно. И за това, че на практика нашата държава в момента губи легитимността си. Кого представлява тя? 37% гласували в България, още 3% гласували в чужбина, от които 3% близо, да не казвам 2%, но близо 2% в Турция. Хора отдавна скъсали с всяка връзка с България, не можете да говорите да четат и да пишат на български. На следващо място това, което трябва да се каже и което е изключително важно. В България вота беше изкривен многократно на много места. В Монтана Движението за права и свободи, една турска етническа партия, е почти първа сила, с почти 25%, с процент и половина зад победителите. Сещате се, че това няма как да стане, ако там не са мобилизирани гласоподаватели, на които е купен вота, които са продали гласа си. Трябваше още правителство да се справи с това. На някои места очевидно са се справили, съдейки по изборната активност в някои цигански махали в страната, но на други очевидно са се провалили, съдейки по високия процент на ДПС. Що се отнася до Възраждане? Възраждане има 10 пъти ръст за последните 5 години. През 2017 година ние имахме 1,2%, сега имаме 10,2%. За последните 8 месеца ние удвоихме своята подкрепа. Това е добър резултат за Възраждане, но за съжаление резултата за България като цяло е лош. А и нашият резултат не е достатъчен да управляваме самостоятелно, така че борбата продължава. Като казах да управляваме, ние сме готови да управляваме. Имаме готовността да вземем третия мандат. Можем да съставим кабинет и сме готови с такъв. Направили сме необходимите действия, за да предприемем така жадуваното от огромното мнозинство от българския народ, административна реформа, намаляване на броя на министерствата, намаляване на чиновническия състав в тях, постепенно и поетапно, за да не се пренатварва изведнъж пазара на труда и по-скоро бюрото по труда. Отделно от това ние сме готови с съставяне на преговорна група, която да постави един от най-важните въпроси, не един от, а най-важният въпрос в момента, който трябва всяка една българска политическа сила да се произнесе по него.
Въпросът за това, трябва ли България да запази своята финансова независимост и да запази българския лев, или трябва да унищожи финансовата си независимост и да приложи в своята финансова система като единствена официална валута чуждата валута евро. Ние знаем, че всички останали партии в българския парламент, без Възраждане, са на мнение, че българският лев трябва да бъде унищожен. Обаче, не знаем какво мисли българския народ в тази връзка. От тази гледна точка ние ще искаме от тях да се свика референдум. Два са пътищата за свикване на референдум. Единият е това нещо да стане с поне 48 подписа в Народното събрание, ние ще търсим подкрепа. Защото в крайна сметка това, че те са против, а ние сме заедно, означава, че трябва да не питаме българския народ. Референдум трябва да има задължително и не само по този случай, а и по много други още подобни. На второ място, ако се окаже, че нито една от партиите не е склонна да подкрепи идеята за референдум, тогава ще се наложи да излизаме по улиците и площадите и да събираме подписи. Трябват ни между 200 и 400 хиляди подписа. Уверен съм, че ще ги съберем и знам, че ще ги съберем. На следващо място, Възраждане е готова с пакет от мерки. Пакет от мерки, които да бъдат приложени за оцеляването на българската държава. Тук вече говорим за оцеляването на държавата. Готови сме с пакет от мерки на първо място в демографията. На второ място сме готови с пакет от мерки в енергетиката. На следващо място с антиинфлационни мерки. На следващо място пакет от мерки в земеделието. И въобще във всяко едно нещо, което се сетите. Не на последно място ще разговаряме и ще говорим за това, че трябва да се вдигнат санкциите срещу Русия, защото това нещо убива българската икономика и всъщност голяма част от инфлацията в България е причинена именно от това. Просто българската икономика е много слаба и не издържа каквито и да било неравности на терена, каквито и да било трусове, дори леки да се тея. В случая говорихме не за труса, за земетресение. Това са много малка част от нещата, които ние можем да направим. Но българският избирател, или поне тази част от българските избиратели, които отидоха да гласуват, избраха друго. 89,8% от тях избраха да дадат доверие си на партии, които са склонни да включат България във войната срещу Русия, които са склонни да продават оръжие на Украйна още от днес. Директно, а не както го правеше доскоро БСП и старото правителство на Продължаваме промяната Демократична България на такъв народ, продавайки оръжието до границата с Украйна. Новите са готови да продават директно на самата Украйна и със сигурност ще изпратите войски там, ако им се каже, а на тях вече им се е казало. На следващо място, българският народ гласува доверието си на политически сили, които всъщност в последните 32 години ни управляват и ни убиват като народ и като държава. Мен това не ме обесърчава. Аз знам, че нашият народ е изключително, да не казвам заблуден, но объркан през последните 32-33 години. И тук вината е до голяма степен на тези, които днес искахме да изгоним от нашата пресконференция, американските българоязични медии, пък и разбира се, другите, които в България, макар и не пряко са финансирани от американското посолство. Създаването на информационна мъгла, на информационен шум, в който потъва всяка здрава мисъл и всяка добра новина, доведе до там, че една голяма част от нашите сънародници първо са апатични и нихилистично настроени към собствената си държава, а другата част много лесно могат да бъдат подлъгани, подмамени или просто купени по най-елементарния бакалски начин. От тази гледна точка, уважаеми сънародници, чакат ни тежки дни. Искам да ви предупредя, за да сте наясно. Чака ни тежка зима. Чака ни несигурно бъдеще. От тази гледна точка Възраждане ще продължи да бъде остров на здравия разум в Народното събрание. Ще работим за нови избори, защото тези избори не са легитимни или поне това, което показват те като резултат, определено не легитимира българска демокрация. Всичко под 50% смятам, че е присъда. И тя е присъда включително и за нас. Аз няма как да спестя самокритиката към нас самите. Очевидно е, че не можахме да привлечем огромната част от българските граждани, които много искат нещо да стане, ма ги е страх нещо да не се случи. Знам, че е трудно. Това не ме обесърчава. Ще продължим с двойно, тройно, четворно, петорно по-големи усилия, защото просто нямаме друг избор. Или България ще бъде управлявана от Възраждане, или Бог да пази България.